Здравейте, колеги! Искам да ви покажа как бързо и лесно можете да генерирате 3D модел на пакет за щанца. Отивайки в сайта на Краско, отваряме раздела с щанци. Тук може да изберем между 2 или 3 плочи. Когато направим тази стъпка, вътре имаме опцията да изберем между 2 и 4 колони, като съответно с 2 колони можем да изберем 3 различни конфигурации в средата, в единия край или по диагонал. Следващата стъпка е да се запознаем с различните типове колони и втулки. В случая имаме 3 различни модела колони. Имаме права колона, която е за набиване, такава, която е с борд и закрепване с скоби, и трети вариант, който е с конусна втулка и захващане от задната страна с болт. При втулките имаме стоманени втулки, като една от тях е права за набиване и другите две са къса и удължена с борд. Имаме възможност за втулки, които са с износоустойчиво покритие тип ламина, отново къса удължена. И трети тип втулки, които са за съчмено-сепараторно водене. Така, в сайта ни тук е препратката, която ще ви заведе към конфигуратора на пакети. Подготвили сме потребителско име и парола, които можете да използвате без да се налага вие да се регистрирате. Когато отидем към конфигуратора на щанци, той ни препраща в тази страница, където отново имате възможността да подберете дали искате да бъдат пакет с 2 плочи или с 3 плочи. Когато подберете тази стъпка, отново избора е между 2 или 4 колони. Така и отиваме тук, където вече можем да подберем какъв габарит пакет би ни свършил работа. Всеки един пакет има възможност между избор от 3 конфигурации, които са съответно с различни дебелини на плочите. Тоест, ако изберем пакет 125 по 125, имаме възможност веднъж плочите да бъдат с дебелини 28 на 23, да бъдат двете 28 или да бъдат 38 на 28. Сега ще отида на малко по-големи пакети, за да можем нагледно по-добре да се виждат нещата. Да кажем, избираме си пакет 400 по 200 с еднакво дебели плочи 33 мм. Когато направим тази стъпка, вече започва самото конфигуриране. Показва ни варианта Q, че сме подбрали пакет, който да бъде с 4 колони. След това ни посочва номера на пакета, съответните габарити, дебелини на плочи. Следващата стъпка, която можем да направим, в момента колоните са прави набити и следващата възможност е колонка тип R, която е с скоби. Ето тук се вече визуализират, че са закрепени с скоби. Можем да посочим каква дължина колони би ни свършила работа. Отново можем да опресним изгледа. Ето ги по-дългите колони. Така, следващите, това е чисто информационно, колоните са 25 към 24 като диаметри. И следващия етап е да подберем какъв тип втулка искаме. Връщайки се в нашия сайт на Краско, можете да видите с номерацията дали искате стоманени, този тип или за съчмено-сепараторно водене. Да кажем, искаме удължена втулка, обикновена стоманена. Избираме си номер 23. И когато опресним тук, ще видим, че втулките вече и те са с борд, удължени и захванати към плочата. Следващата стъпка е Z или X ориентация на скобите.
Става въпрос за тези скоби, които захващат колоните и втулките, в зависимост как подаваме лентата, която ще се сече или ъгъла. Реално, ако движението е на дългата страна, в случая Z ни върши работа, понеже скобите не пречат. Ако погледнем нещата от другата страна, виждаме как една от скобичките излиза отстрани и ограничава междуколонното пространство. Тук можем да изберем вариант Хикс. И по този начин, ако лентата върви от тази страна, скобите са ориентирани така, че да не пречат на лентата. И с това нещо завършваме самото конфигуриране. Тук имаме съответно колко е междуклонното пространство в двете посоки и са посочени кодовете. Това е кода на втулката, на колонката, това е кода на втулката. И преминаваме към генерацията. Сега имаме възможност да генерираме PDF, в който сега ще ви покажа. Общо взето там е цялата информация, свързана с пакета. Така имаме чертеж на самия пакет, нали, с междуклонни, разстояние, дебелини на плочи, колони. Съответно в тази таблица са обобщени всичките тези размери, габарит, дебелини на плочи, тип на колоните, дължината им, съответните диаметри, типа на втулката, вида, теглото на самата щанца и съответно междуклонните пространства, отнесено към къса и към дълга страна. Най-отдолу е четящия код, който с него можете да направите запитване към Краско или поръчка съответно. Връщайки се към конфигуратора, от тук, където пише Download CAD, в момента съм го настроил да сваля в степ формат, така че ето току-що ни генерира самия пакет, който вече с натискане на бутона изтегли можете да го използвате, да видите дали ви върши работа и съответно се върнете и да промените нещо, което е свързано с размер на пакета, тип на колони втулки. И в общи линии е това. Благодаря ви за вниманието и се надявам да сме били полезни.